Ми имаше един гадател да ми покаже моята магия. Чакай, нещо видях. Какво е това? Гадател. Това е истина ли? Уау, гадател. Леле, аз съм го помислих и това стана. Добре, колко ще ми взимаш? Да ми... Ами добре, дай ще ти покажеш. Давай, сега с гата да ме гадуваш малко. 5 лева, добре. Първи съм аз. Здравей, името ми е? Не, Янко. Аз съм вече до майтап. Това майтап харесва ми. Добре. Имам ли приятелка? Да, имам. Какво бърчет? Аз нямам бърчет. От кога имам бърчет? Ай, кажи ла. Когато се родих. Добре, ай, колко искаш? Нямам 5 лева, имам някакви стинки, да ти ги дам, да ми покажеш някакво бъдеще. Ето имам някакви стинки, да ти ги дам, ако искаш. Ето, нати ги. Ето, гадател хора пише. Дано да ми... Какво? Значи, казвате, че пътуваше с някакви хора. Той направи някой го накълна. Направи му черна магия. Този фалшив гадател ми изглежда. Той сам за парите си го прави. За парите ли го правиш? Не, и той си направи. Какво говори този ла? Ти нещо говориш ли ла? Пътата са много. На лекарите ли на тебе? На На лекарите искаш да ги дадеш? Да. За първи път чувам това. Гадателите дава вече на лекари. От кога така? Първи век. Добре, искам 3 въпроса да те питам. Чули? Първи въпрос. Като стана на 18 ще имаме книжка. Честно ти каза, майка ти няма да иска. Майка ми няма да иска да имам книжка. Какво? Да. Добре, втори въпрос. Кога ще се оженя? Коя година и на колко години? Чакай малко. Ти ще се ожениш, когато станеш на 33. 33. Добре. Трети въпрос, последен. Може ли да ми кажеш истинското ми бъдеще, когато ще си намеря жена? Жена. Да. Истинското ми бъдеще, кога ще се намеря жена? Това е много труден въпрос. Какво? Магиосниците имат и шкафо. Какво правиш? Какво правиш? Ехо? Явно е умрял. Good morning. Happy birthday! Happy 50th birthday. Happy 60th birthday. I'm just saying. Abraham Aluminium, Blackish.